посакувам срдечно добре дојде од името на издавачката куќа Готен. Вечерва ќе промовираме, ќе разговараме за една интересна книга, се вика Бежанци, на авторката Весела Јахова. Излезе во рамки на програмата Поинаква Европа, програма поддржана од Креативна Европа, тоа е програмата за култура на Европската Унија. Преводот на книгата и гостувањето на авторката е поддржано токму од овој проект, но истовремено, како почеток, сакам да се заблагодарам и на Бугарскиот национален фонд, кој што исто така помогна при објавувањето на оваа мощна и интересна книга. Додека го пишувавте романот и воопшто додека размислувате за неговата димензија, како постоеше визијата и идејата за начинот на кој што овој роман ќе биде читан во другите културни и книжевни средини, не само книжевната средина во која што е напишан, туку и книжевните и културни средини во земјите од соседството и од Балканот. Признавам си, не съм мислила за... Докато пишех, подобна мисъл изобщо не ми е минавала през ума. Просто защото голяма част от материала, с който разполагах, беше автентичен материал, събиран лично от мен, от мои близки, родственици, познати, т.е. от хора, към които не бих могла да имам никакви съмнения по отношение на истинността на събирания материал. Още повече, това в предговора съм го казала, още повече, че включително и в гръцката историография се появяват, има такива пробиви, така да кажем, които се опитват да представят обективно събитията, без да обслужват тяхната конюнктурна гледна точка. От тая гледна точка смятам, че и българска конюнктурна гледна точка няма в романа, защото героите, според мен, опитала съм се да представя героите като човеци, като хора, и дори тези, които бихме могли да им сложим някаква щампа, това е врага, защото това е най-лесното, нали? Да сложим за един герой, това е от другите, то е от лошите, то е от враговете, но дори и тези, които са врагове, трябва, именно това имах предвид, когато казах, че писателят трябва да бъде достоверен, да бъде истинен, да се стреми към истината. Той трябва да разбере, да проникне и в кожата, в душата, дори и на врага. Да, ова е клучен аспект исто така мислам на книгата, а тоа е начинот на кој што големите историски настани всушност го мелат поединецот, практично го ставаат поединецот и индивидуата во некоја одредена ситуација во кој што тој станува нешто што можеби никогаш не би станал, доколку не бил доведен во тој историски контекст или во таа историска ситуација. И во тој контекст интересно е што практично вие држите таа теза, ако можам да ја кажам како автор, дека човекот треба да има некој вид сочувство, емпатија, дури и за ликовите кои што се однесуваат некоректно, се однесуваат надвор од, условно кажано, нормите и правилата на доброто, затоа што тие нивни однесувања всушност представуваат многу често некоја нивна внатрешна борба, некоја всушност потреба да се излезе на некој човечки начин од тој историски вител. Да, всъщност това, което според мен прави един исторически роман ценен, е да покаже как дадено историческо събитие поставя на изпитание етичната система на човека
и как го кара да прави избори. Как се налага как от него се очаква да направи, да вземе някакво важно съдбоносно решение, в което съдбоносно решение той изявява своите човешки качества. И ако той е качествен като човек, той ще прояви високия си морал, ще прояви добротата, ще прояви етичните норми, които го водят, и обратно. Ако не е добър, ако той е повреден като душевност, той ще се изяви и като повреден човек, дори да защитава някаква права теза, така да кажем. Тоест, историческото събитие се явява една граница, в която човек проявява себе си такъв какъвто е. Во тој контекст книгата може да се чита и како еден вид екзистенцијален роман. Освен што е историски роман, може да се чита и како еден вид екзистенцијален роман за потрагата на човечката суштина, на човечката екзистенција. Да. Всъщност, това е било едно от нещата, които винаги ме е водило. В края на краищата интересуваме човека, интересуваме личността. Ето, в романа има примерно една грешна любов между хора, които не би трябвало да се обичат, защото в този момент те враждуват, техните етноси враждуват. Но и дори в тази любов, която претърпява много метаморфози, се виждат именно уния общочовешки моменти от разсъждението, от душевността на човека, които показват дълбоко човешкото. Различните нации на Балканот и државите се подготвени и имаат капацитет да ја слушнат приказната на другиот, да ја слушнат различната приказна на другиот, без разлика што може би таа е непријатна или без разлика што таа не се согласува со онаа приказна која што била учена или доминирала во рамки на одредена средина. Значи, не мисля, че ние ще разрешим, моя роман ще разреши някакъв неразрешен до този момент проблем. Било в историческото минало, било в настоящето или в някакво бъдеще. Но и никой роман не би могъл да разреши някакъв такъв проблем. Но мисля, че всеки един роман, такъв роман, е една и изобщо всяко едно художествено произведение подобно, което засяга такива щекотливи теми, е един опит да се намери общото, да се намери това, от което нататъка може да се върви. Няма да се забравят, не съм радетел на тези, които казват, че трябва да забравим миналото. Миналото не може да бъде забравено, или поне не е толкова лесно да бъде забравено и няма смисъл. Въпросът е то да не се превръща в препавало, в спънка за бъдещите взаимоотношения. Но всяко художествено произведение, явявайки се някакъв осмислен емоционален опит, включително на една голяма общност, на един народ, когато се сподели с друг народ, тогава нещата, разбирателството е по-възможно. Ако ги няма художествените произведения, съм убедена, че разбирателството е непостижимо. С художествените произведения разбирателството е по-постижимо. По-лесно може да бъде разбрано.